тактико специално учение се проведе в района на военно формирование 42-600 в Мусачево. То включваше редица елементи, като основната роля в него бе за първа рота за ядрена, химическа и биологическа защита от състава на формированието. Бяха отработени действия по няколко вида опасности. Атака с мина, атака от земен противник и атомна атака. Очаква се през април ротата да бъде сертифицирана за участие в силите за ядрена, химическа и биологическа защита на НАТО. В учението участие взеха и 4 курсанти от Военния университет Васил Левски във Велико Търново, които се обучават за химици в структурите на българската армия. В момента се провеждат тактико-специални занятия с отделенията от първа рота. Те се случват тук на учебния полигон, защото няма нищо по-добро от практиката в този вид професия. Още по-хубаво в момента, че са на лице и курсанти от Националния военен университет, тъй като това ще допринесе те да натрупат някакви знания, умения в тази област. Ще могат да участват в тези занятия, да поставят задачи на екипажите, ще могат да вземат решения по разузнаване, по специална обработка, санитарна обработка на личния състав. Мина! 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 Скоро след началото на учението дойде и първия сигнал за заплаха. Той беше за атака с мина. Личният състав предприе мерки за защита и се събра в означените за прикритие места. Защо се насочи към професията на химик в българската армия? Ами, може би от интереса ми към химията, историята и военното дело, разбира се, от малък. И така нещата се обединиха и избрах тази професия. А има ли в семейството други военнослужащи или вие правите първата стъпка? Не, аз правя първата стъпка и всеки сам за себе си го усеща като призвание. Не е нужно да има родител, който да те подтиква към това нещо. Усещаме една положителна нагласа у вас по отношение на случващото се тук и може би въобще по отношение на реализацията в армията. Ами да, позитивно настроени сме, с големи очаквания дойдохме и те се оправдават, така че смятам, че няма как да сме негативно настроени. Все пак сме избрали дълъг път и трябва да го вървим с позитивна нагласа. Земя! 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 След справянето с първата опасност, военнослужащите получиха втори сигнал. Атака от земен противник. Как усещате нещата, по-точно разликата между това, когато ги изучавате теоретично в военния университет и когато сте на терен? В университета е суха материя, не може да се види точно как, за какво учим и как стават нещата. Тук виждам всичко нагледно, как се маскират машините, как се развръщат. Тук виждам доста неща по специалността. Придобивам и умения и лично за мен е доста добър този стаж. Научих неща и утвърдих знания. Няколко учения сме провели в Горна Оряховица и това е, да се каже, официалният стаж, първи стаж. Първоначално ще бъдете младши командири, младши офицери в българската армия. Готови ли сте да ръководите българските войници? Аз лично съм готов. За мен това е може би най-важната професия, която аз съм избрал. За мен ще е чест да бъда и съм в редиците на българската армия. Има още какво да научим. Все пак имам още 2 години от образованието. Но мисля, че всичко ще бъде наред. Имам много приятели, също така и роднини, които се занимават с тази професия. Също така химика е една по-специална специалност от другите родови войски. По някакъв начин някога в вашата кариера виждате ли се като военнослужащ в някои от щабовете на НАТО, примерно било тук в Балканския регион, в Брюксел или където и да е? Аз лично имам желание, но първо искам, след като завърша живота си здрави, да натрупам даден стаж и следователно, ако имам възможност, аз бих избрал да участвам. Докато военнослужащите трупаха практически опит на полигона във военно формирование 42-600, се получи информация, че противникови сили са заразили с химически средства район близък до формированието, който се използва ежедневно. Военнослужащите незабавно се реорганизираха и предприеха дейности по преодоляване на заплахата и нормализиране на обстановката около формированието. Малко са така по-трудни в днешния ден метеорологичните условия. Това как се отразява на учения от този тип? Ами,
полевите занятия са основа за подготовката на формированията и ние се стремим тези занятия да се провеждат в обстановка реално, възможно най-близка до реалната обстановка. Това изгражда не само военнослужащите, смисъл такъв, че те могат да са подготвени по всяко време да действат в всякакви ситуации. Метеорологичните условия допринасят за тяхното изграждане, за тяхната устойчивост и действията им се превръщат в една рутина. Те няма да са проблем нататък. Учението завърши с преглед на личния състав и техниката. Оценката на командирите бе висока, а следващото изпитание във военно формирование 42-600 ще бъде през април, когато сертифицирането на първа рота от неговия състав за участие в силите на НАТО за ядрена, химическа и биологическа защита трябва да стане реалност.